си говорим за как се изправяме пред трудностите. Ясно е, че всеки преминава през трудности и изправянето пред трудностите може да се случи само по един начин, достойно да го направим и с лекота. Когато се изправиме наистина, гръбначният ни стълб да е изправен, буквално, в преносния, буквалния смисъл. Хубаво е, че днес е 3 март, демонстрация на това ни прави апостола Васил Левски, който винаги е рисуван с гордо вдигната глава и изправен. Точно поради тази причина, не знам колко от вас знаят, той е от хората, които е бил просветен, от тези, които са знаели повече за безусловната любов в скрити тайни общества. И въпреки, че е бил в добри взаимоотношения с някои от турците, които също са членували в такива общества, където няма религии, а има религията на безусловната любов. Въпреки всичко, той е избрал да бъде тук и сега, и това е решението как да се справим с трудности, когато знаем, че ние трябва да се изправим тук и сега, изправени с гръбначния стълб напред и с главата с погледа, една идея нагоре над хоризонта. Защо? Защото той е знаел, че тялото е временно, в което живееме, и по-важно е душата, духа, т.е. да намери пътя в божествената връзка с божествените енергии. Затова пак казвам, че човек, който е изключително много в материалния свят, че използва тялото си като защита и се концентрира върху това нещо. Това нещо е окей, и то е вярно наистина, както е вярно и духовният човек, който се стреми непрекъснато към божествените енергии. Това също е вярно от едната и от другата гледна точка. Обаче истината е различна от тези неща, двете, които са верни в едната и в другата посока. Истината е посредата и тя се нарича душата, т.е. истината е нещото, което обединява всички, т.е. не само материята, не само духа, защото духа, за да се прояви и да влезне в материята, използва душата. Душата е посредник. И точно затова нашата задача, за да се изправим пред трудностите и да разберем повече за това, е да намерим пътя към душата. Душата ще ни разкаже много за това как да се преодолеят тези трудности. Апостол го е знаел това нещо и затова го е използвал, затова не го е било страх, защото тук няма причина да се страхува, защото той не е бил в бъдещето. Той е живял тук и сега и е знал какво постига, защото виждате ли, само с една постъпка, с действие, с постъпка, тук и сега, той създава запис, който живее вечно, което е уникално. Точно ни демонстрира как работи принципа за това, че няма минало, няма бъдеще, всичко е тук и сега. Привет на всички, които се включват. Днеска си говорим как се справяме срещу трудностите, една хубава тема. Споменах и вързах с апостола, с празника днеска. Честит празник на всички българи, на всички, които са така взели участие в идеята на свободата. Нека така да се изразя, и за това това просветление, което е да разберем повече как да се свържем с душата, защото душата е връзката с духа. Направим ли връзка с душата, ние ще разберем повече духовния свят. И точно за това едното вярно и другото вярно, всъщност истината обаче живее по средата. Истината е точно между двете противоположности. Там, където всъщност е принципа всички да са удовлетворени. И душата знае този принцип. Ние нека е хубаво да се допитаме до душата. Че трудностите по принцип са задачи. Задачи, които са поставени пред нас, защото Твореца, реално погледнато, той не ни е поставил никакви задачи.
той ни оставил за него изпълнена мисия, ако мога така да се издържа по някакъв начин, е просто човека да остане жив. Той може да не прави нищо. Обаче ние в дуалистичния си мозък започваме да търсим играта, тя ни харесва и се забъркваме в едни истории, които водят до едни причини, които да пораждат действия, които да предизвикват други причини и така да завъртаме и да се оплитаме в проблеми, които последствия ние трябва самите да решаваме, защото такъв е закона, нарича се на причинно-следствени връзки. Причината в това време, в което живеем, е една причина първична, водейки до втора първична, до трета, четвърта, пета, представете си го все едно доминото, как падат едно след друго парчетата на доминото. Накрая се получава следствие от първата причина. Това е едно доказателството, че ние, за да може да направим разни следствия след нашата игра, човечеството, това означава, че трябва да има причина и тя се нарича дълбока причина за нашето съществуване. Здравейте на всички! Та причината от пораждането на последователни действия води до те наречените, ние го познаваме това нещо като наши навици. Навиците са причина след причина, след причина ние натрупваме нашите навици. Една от най-дълбоките навици, които имаме, това е дишането. Ние не го мислиме, защото нашата еволюция до такава дълбока степен сме натрупали причини да го правиме това нещо, че ние не го осъзнаваме и то е дълбоко записано в нас. Всъщност разума, записите в разума са тези наши предишни опитности. Когато натрупваме тези предишни опитности, в зависимост от това колко играеме в играта, йога казва, че има над 8 милиона прераждания в играта човечество, създават нашите навици. И тук веднага интересният въпрос, защо или как може да влияеме върху причините. За да може да влияеме върху причините, които пораждат следствия, ние може да го направим с нашите навици. Интересно. Причините създават навици, а в същото време нашите навици могат да променят причините да се случва това нещо. Оттам съответно и може да се промени и следствията, които много често се появяват като болешки наши и ние се опитваме да ги потиснем, защото медицината така работи. Ако се появи някаква болест, ние взимаме някакво хапче, потискаме на симптома, той се появява и лъсва някъде другаде, обаче не разбираме коя е първоначалната причина. А тя може да бъде дълбока, защото дълбоките причини, както казвам, те се носят от предишни животи. Те са натрупани от много-много назад във времето. И ние много трудно може да работим с тези дълбоки причини. Това не че е невъзможно. В радиестезията ние откриваме с махалото, всички, които се занимават с радиестези, откриват тези причини, дълбоки причини, могат да работят на ниво дълбоки причини. Как се случва това нещо? Влиянието и промяната с... да разбереш как можеш да противопоставиш на трудностите, как можеш да се справиш с тях, и когато натрупваш знания. Колкото повече знания натрупваш в живота, как се случва причинно-следствените връзки, откъде кое домино, бута, кое домино, ние осъзнаваме процеса на съществуването. Тогава, даже може да, свързвайки се с божествени енергии, правейки ги свидетел на това какво се случва в нашето тяло, не е необходимо даже да работим навън с други принципи. Само в нашето тяло, правейки свидетел творческите енергии, защото там също има йерархии, нали, много голяма част от хората си мисля, че сега като си помисля за Твореца, Създателя, за Господ, за Бог и той ще ни се появи, това много рядко се случва на единици. Има си иерархии, с които човек може да комуникира, да разбира повече за това, за смисъла на неговото съществуване и най-вече
колко се оплел в този живот, какво трябва да изчисти, какви причини са довели до неговите навици. Тези навици променят неговото поведение, той без да осъзнава всъщност променя обкръжението си. И всъщност после страдаме, защо ни е такова обкръжението, а обкръжението ни е такова, защото ние по дефолт получаваме някакви някакво поведение, което е продиктувано от нашите навици, които са създадени от тези причини. А причините, за да се случват нещата, пък са създадени от нашите ограничаващи и вдъхновяващи вярвания. Дал съм го и друг път този принцип, който мога да се работи. Това е да пишеме на един лист кои са нашите ограничаващи вярвания в дадена сфера, с която се занимава, нещо, което ни пречи. И ги заменяме с вдъхновяващи. За да може да повлияваме на навиците, на причините. Нали сами разбирате, написали са едни играчи, че трябва да има 21 повторения. На времето тези повторения бяха 66. Още по-назад във времето са били 108. Още по-назад във времето са били също много повече. Така че сами разбирате, че за да може това нещо да се случи, трябва повторение. Няма как да се излекуваме от дадена болест или от нещо, което ни тежи в нашия живот, ако ние не правим ежедневни упражнения. Писмени упражнения за тялото, за мисълта, ментално също по същия начин. Ежедневни упражнения. И ако ме питате мене, в точно определения час, в който сте го правили, примерно, предния ден, е хубаво да го направите и в днешния, и в утрешния, и това нещо да се повтаря. Само тогава може да променим навиците. Само тогава може да въздействаме на причината и оттам вече да се получи различно следствие от тази причина. И тогава се чудим как може да повлияваме на закона, на причинно-следствените връзки, защото следствието е ясно, че това е все едно един екран, в който ние прожектираме. Екрана е ясно, че го има, не мога да прожектираме и на стената, на вратата, ако имаме проектор. По-важно е причината. Да разберем повече за самата причина и по-скоро за дълбоките причини. Как може лесно или сравнително лесно да си помогнем да приемем по-лесно самите трудности, когато използваме различни методики, които за някои споменах. Най-лесният вариант е хората, които идват при мен, които не искат да влизат в дълбочина, директно рейки, първо ниво рейки. Микао Суи е казал, който е създателя, който го е свалил това нещо, че е рождено право за всеки един човек. Така че най-лесният начин, ако мога така да се кажа, защото инициацията е един час, обучението е сравнително лесно, много интуитивно и започва човека да си работи. Най-лесният начин за преодоляване на трудностите е да влезнеш в енергията, за да може да почнеш да си работиш сам. И пак има постоянство в работата. Тоест, всеки ден, ти работиш със себе си на енергийните центрове. След това има второ ниво, след това има сила плюс рейки, след това има други методи тибетски, след това когато започнеш да откриваш малко по малко вътрешното виждане и усещане, сензориката ти реално погледнато ставаш отворен да направиш регресия, да разбереш повече за минали животи, защото пак споменавам, на времето Питагор е приемал студенти, ученици само които са изпомняли предишни животи. Тези, които не са си спомняли, той не ги е приемал, защото не е знал как да им помогне. Трябвало е да имат базата, обучението, за да може да влязат при него. Така че това е което мога да ви кажа от моята практика с хората, които пък не искат да продължат в енергийните практики в рейки нива. Изключително работим с радиестезията. Радиестезията диагностицира. Диагностицираме до какво е състоянието, връзката с душата,
правим анализ на това каква е връзката с петте елемента в човека, правим връзка с сърцето, планетата, космоса и виждаме той какви способности има на едно базово ниво с по-базова енергия да работи и да качва енергията. И това също става, имам такива хора, които идват при мене, малко по малко да се дигат енергиите в човека. Защо? Защото за да можеш да развалеш повече и да се справиш с трудностите, ти трябва да имаш енергия. Мисли, думи и действия са трите неща, които са изключително важни. Имайте така добронамерени мисли към другите хора, защото ние всички сме свързани. Думи, защото устата е действения орган на елемента етер. Слушайте повече, говорете по-малко. Или когато казваме нещо, нека то да тежи на мястото си, да е силно. Защо? Защото така ни изтича енергията. И действията, разбира се, са нещото, което е изключително важно нещо. А пък ако работим и с тялото си, с упражнения, освен на ментално ниво, медитативни упражнения, ако работим и с физическото тяло на физическо ниво, йога дават една такава хилядолетна структура, как може да влезнем по-лесно в менталното тяло чрез дишането. Ако спазваме всеки ден това, ние много по-лесно ще може да продължим да дигаме нашата енергия, да разберем повече за това какви са трудностите, с които, ако искате даже назад във времето, в регресивно състояние, сме натрупвали, за да може да ги изчистиме. И това е изключително важно. Как преминаваме през трудностите? Така виждам, че няма въпроси за момента. Ще благодаря на двама човека, Ани. Благодаря ти за въпросите и на Теди. След малко ще мина през този въпрос на Теди. Как да преминем през трудностите? Първото нещо, което трябва да направим, е да си признаем, че има трудности, че ние сме в нея и че ние страдаме от това нещо и че не можем да се справим. То по-скоро да търсим помощ. Тоест, признавайки, че ние сме слаби, е първото нещо, с което може да работим, за да ни отключат вратата за следващите нива, как да ни помогнат. Тоест, кажем ли, че имаме нужда от помощ, появява се начин, в който да ни помогнат. Второто нещо е да направим свидетел Твореца. Предния път направих едно лайфче за проблемни ситуации, когато имаме трудности. Просто затворете очите и направете свидетел Твореца. Ако имате проблеми вътре в тялото, просто го направете свидетел вътре във вашето тяло, какво се случва. Пак казвам, Твореца ще е доволен, ако вие нищо не правите вкъщи, просто си медитирате. Без да се занимавате с никаква дейност. Това не е негов проблем. Проблема е на мозъка, който иска да играе в играта човечество. Ако мисловно вие само пращате и генерирате светлина, творческите енергии са окей. Защо? Защото те не се материализират. Те се проявяват тази проекция, но ние усещаме на нашето ниво и ние, проектирайки се в тази плътност, която играем, ние започваме нашето действие да откриваме и да натрупваме опитности, от които душата си взима своите опитности. Разумът е то, който натрупва знанията, за да може да отдели, да се създаде това наше его, което всъщност е вратата към душата нагоре. Много е важно да знаем принципите как да се свързваме към материята, кога да се свързваме към материята, за да използваме физическото его и защитата, и кога да използваме духовното его, без да обвиняваме хората, защото появили се вина, това означава, че ние вече сме в духовно его. Наблюдавайки се в такива ситуации, работейки със себе си, ние много лесно може да разбереме какво проявяваме. Говорил съм ви за мъжката и за женската енергия. По същия начин, наблюдавайки себе си в проявлението на мъжката и на женската енергия, ляво-дясно,
минало, бъдеще включително, ние ставаме анализиращ нашия ум, натрупвайки чувства от заобикалящия ни свят, вкарва информацията в разума, разума обработва тази информация и се парира и отделя знанията, които са изключително важни за тези причини, които пораждат нашите навици, за да може ние да се появиме днес в това тяло, създадени в тази еволюция, в която се намираме. Защото пък тялото, това, което виждате на физическо ниво е еволюция, ама душата иска инволюция. Защото инволюцията е връщане нагоре към божествените енергии. Ама забележете, натрупвайки си уменията и опитността, която е натрупала заедно с тялото, защото пък тялото ще остане като данък на планетата Земя. Умението да виждаме хората с техните позитивни и негативни страни едновременно, това е нещото, което ни дава информация, че ние се намираме на прав път. Защото ако ние ги виждаме само в негатива, започваме да страдаме, защото си мислим, че света е такъв негативен към нас. А всъщност това се огледала към нас, за да мога да ни покажат с какво да работим. По същия начин, ако виждаме пък само позитива, живеем в някакъв такъв измислен свят и си мислим, че всичко е цветя и рози. Не, пак казвам, истината е в средата и е хубаво да виждаме. Ако видим негативните страни на даден човек, това означава, че е хубаво да видим и неговите позитивни. Само тогава ще знаем, че сме на прав път. Това е принципът, който е хубаво да знаете, дали сме се справили с трудностите. И то трябва да стане едновременно. Как мога? От негатив веднага търсиме позитива. Виждаме нещо положително в този човек и след това изведнъж ни изненадва с някакъв негатив. Не се стряскайте. Просто разберете, че този принцип така работи. Приемете го, че това е принцип. Това е баланс. Кое е по-добре, когато минаваме през трудности, да потърсим помощ от хора, минали през същите трудности, или от хора, специалисти в областта за справяне с трудности? Просим още една част. Ами, няма по-добре, всичко е в наша полза. Не забравяйте, душата иска опитности. И едното и другото е наше решение. Ние сме минавали и през двете неща, ако ме питаш мене, но кое би ти помогнало в тази ситуация повече? Не ги класифицирай като горе-долу, ляво-дясно, защото тогава отиваме в крайности. Запомнете го принципа, отидем ли в крайности, в нас се появява агресия. Винаги е това нещо. Бъдете в баланс. Появи ли се агресия, това означава, че отиваме в бъдещето. То не съществува, то е празно, там няма нищо. Баланса няма агресия, т.е. ти виждаш всичките неща, ти си като наблюдател. И използваш реакцията, т.е. винаги всяко нещо го намираш като ползотворно за тебе в този момент. Така че, ако решиш, че някой от тези хора, специалисти, да кажем, първо ти използвай ги и двата. Ако един специалист е този, който е преминал през трудностите, попитай го него. След това отиди при такъв специалист, който е теоретик, който не ги е преживял нещата, но пък теоретично ги знае. Така ти ще се обогатиш. Аз ти разбирам въпроса след това. Пишеш и защо някои от тези специалисти ни вдъхват доверие, а други с идентични разбирани методи ни отблъскват. Това е принцип, в който ние имаме да работим с неща вътре в нас. Пак ви казвам, Вселената винаги ни показва с какво имаме да работим. Нищо не е навън. Хубаво е да разберем да не обвиняваме външния свят, защото външния свят е отражение на нашия. Винаги
винаги. Всичко около нас е огледала. Защо? За да работим само с нас. Тоест, света, Вселената, вселенски компютър, така изчислява нещата, че ни показва какво има да оправим вътре в нас. Ако нещо ни дразни, значи трябва да го извадим от нас. Ако останем наблюдатели, тогава ние сме в баланс. Ние много лесно може да постигнем next level, т.е. връзка с душата, божествените енергии и ти казват, ами ти си изиграл играта, разбра какво е това човечество, разбра материалния свят как работи, какво трябва да постигнеш, да намалиш гордостта, да не се обиждаш, защото сърцето ти е чисто, без обиди, да си ангажиран към другите хора, да си състрадателен, да си смирен, е такива добродетели, проиграл ли си ги всичките тези неща, еми няма повече какво да правиш в материята. Дигаш нивото и отиваш в други енергийни структури. На други места, включително даже можеш да станеш учител, аватар на планетата и на други планети, за да можеш да обучаваш други хора, други същества, как да го постигнат това нещо. Иначе си затваряш колелото на самсара и непрекъснато едно и също. До кога? И докато не разбереш, да не си ядосваш. Докато не разбереш, че всички сме свързани, че всички са, че всички си ти, че всички са Твореца, че всички сме свързани заедно, че всички имаме една и съща мисъл, една и съща мисия, по-скоро. И колко по-добре го разбереме, по-бързо го разбереме, тогава ще спрат и войните. Пита ли майка Тереза, ще ни подкрепиш ли? Ние сме против войната. И тя казала, няма да ви подкрепа. Защо? Ами защото, ако бяхте за мира, щях да ви подкрепа. Но понеже сте за войната, аз няма да ви подкрепа. Вижте колко, какъв един принцип, много, много тънък, но много точно казан, за да може да разберем колко силна е мисълта. Така. Нещо друго за въпроса на Теди. Тези хора, които ни отблъскват, определено са наши проекции в миналото. Много хора ще кажат, ами чак сега аз такива неща не съм правил през този живот, да, защо не си спомням. Така е, защото това са проекции на тези причини, които ви споменах като доминото, които са натрупвани с хилядолетия. И те водат до нашите навици. Изведнъж се отключва някакъв навик, който използва само една ключова дума, да кажем едно изречение, произнесено от друг човек, и ние вече ставаме робот-машина, защото това ни отключва поведение, което променя автоматично нашето обкръжение. Затова е хубаво да работим с това, да променим нашите навици, за да може да променим и причините, за да се случи. Най-вече дълбоките причини. Аз хващам с радиестезията изключително дълбоки причини. Някои не ми дават да работя с тях и ние там не работиме. Работиме само с неща, които ми дават да работя. Защо? Защото това е по програма на душата. При всички положения е хубаво човек да си ги живее сам. На всичкото отгоре хората, които идват и работиме с това напред, за да разбере повече за дълбоките причини, за причините по принцип, хората искат да... Понякога искат много бързо да решат проблема без работа, обаче моята задача е да работим заедно. Това исках да кажа. В никакъв случай не съм... Не изповядвам принципа, в който ела ще излекувам, а принципът е да получиш знанието как можеш да сам да си помогнеш. Тоест, аз да ти дам знанието, метода, принципа, обучението и то на различни нива. Който иска и по-лесно да се случат нещата, да влезне и разбира духовния принцип, получава рейки. Който иска с радиестезите, който иска с психологията, с методи, които са утвърдени от западния свят, такива, които са утвърдени от изток,
научния свят, естествено и йога упражненията са изключително и задължително има такива упражнения, които са много хубави. Друг път съм ги казвал. На ниши, примерно, едни упражнения. Тези от вас, които не са ги чували, проверете ги в интернет. Човек е бил парализиран и след това се е възстановил само с ментално упражнение и след това ги е правил на физическо ниво. Дали е чудо? Чудесата са нещо, което ние не разбираме, но то е, нарича се физически закон, нали, свързване с божествения принцип, с разбиране и получаване на знание. Така че има различни методи за работа и това е хубавото на всички тези принципи, които са дадени на човечеството, защото има за всички. Просто трябва да намерите вашето. Самата душа преди да се появи в даденото време ли решава над какво да работи. Програма. Аз споменах, преди има 4 етапа на раждане, 4 етапа на смърт. Колелото на Самсара, който от вас иска повече да прочете в интернет, там е описано по-точно, но набързо. Има програма от душата, породование, опитността, влиза в нас. След това има програма породование. Сега си представете флашка, точно като филма Матрицата. След това има синхронизиране на тези програми, докато тече четвъртия стадий на раждане, тогава вече детето се е родило. Това са 4 месеца, 120 дни. Програма за 120 години живот на човека. Ние естествено в това, като не разбираме защо се случват тези неща, намаляваме живота на детето, понеже от незнание го правим. Хубаво, обаче вече майките, които искат да отглеждат деца, да разберат повече, защото така може да удължат живота на детето. Така че душата мои самата душа разбира да работи е в програмата се осъществява в четвъртия стадий на смърт преди да се появи в зачатието. Т.е. тя вече знае къде, как ще повтори колелото на Самсара. 4 етапа на раждане, 4 етапа на смърт. Ние се намираме в първия етап на смърт до напускане на душата на тялото. После има втори 9 дни, душата се чуди какво да прави. Ако знае, отива при Твореца. Ако не знае, обикали и чака някой да се моли за нея и да й подаде енергия. Или да я изтегли. Някой от светците, примерно, за които се е молила цял живот. След това има друг трети стадий на смърт, в който 40 дневен, вие го знаете, и стават общо 49 дни. Ако никой не се моли за тази душа, тя след това в четвъртия стадий вече разбира, че трябва да повтори играта. Защото не е намерила пътя към божествените енергии. Да се върне от дома, така да се каже, към Бог, Твореца, Създателя. И тогава избира семейството, дома, всички тези неща, като договори се определят точно тогава. Хубаво е да разберем, че любовта е на първо место. Инстинктите са на второ место. Когато го разбереме, ние първо ще подхождаме винаги към всяко едно събитие в нашия живот, включително и към неща в личния и в служебен, в приятелски, в всякакъв кръг. Ние ще постъпваме по начин, че първо благодариме на божествените енергии, че са създали даденото нещо за нас, а не че ние сме причината за да се случи това нещо. Ако разбереме, че играем и игра, която не е подредена от нас и ние сме второстепенни играчи, пробайте първо да се свържете и да благодарите на всичко, което е извън вас, че съществува, че е създадено и че ние сме тези, които обслужваме тази система и че сме играчи в нея. Ако това нещо е като мисъл, с те такива думи, които ви дойдат отвътре. Просто не си мислете, че това е идеята, да не си мислите, че от вас зависят нещата и че вие сте
този, който прави неща. Помислете първо за това, че принципа е в тази безусловна любов, че има душа, която е тук живее, да кажем, в сърцето. Сърцето е едно, душата е едно. Нашата цел е да направим връзка, да благодариме на творческите енергии и след това да си свършиме нещата. Ако направите този подход, ще видите как ще ви се промени живота. Включително и на тези, които са по-напреднали. Аз знам, че докато живеем в материален свят, така се залъгваме, нали, отиваме на друга посока. Как може да разбереме дали се справяме с трудностите? Е, като видим, аз ви казах, като видим едновременно, ако видим негативните страни в дадения човек, да видим и неговите положителни качества. Ако от това го направим, докато имаме дадена трудност, с която пред нас се изпречва, това означава, че ние сме направили път и това означава, че ние преодоляваме и се справяме с трудността. Другото е, ако някой ни критикува и ние намериме сили да се усмихнем в този момент, това означава, че ние не мислиме за това как да му отмъстиме, че сме се обидили. Това е още едно от доказателствата, че ние сме на прав път да се справиме с трудности в живота. Тоест ние, както се казва, гледаме малко по-отгоре и знаем повече как е устроен света. Знаем, че това е наше огледало. Знаем, че той ни е пратен да може да работим с това огледало, за да можем ние да станем по-добри играчи. Как да намерим път към другите? Е със служене. Когато служим доброволно на тях. Т.е. не да служиме, нали, комерциално, да искаме в замяна дадено нещо, а когато им служим доброволно. Тогава ние ще намериме духовните си таланти, ще ги открием. Ако някой човек не знае каква е мисията в живота му, не е разбрал до този момент, най-лесният начин е когато влезне в служене. Т.е. в доброволно служене, да помага на другите хора. Тогава изведнъж ще му дойде вдъхновението да направи дадени неща, които никога не е правил в живота и ще разбере, че това е неговия смисъл. И когато почне да вкарва енергия в тази насока, тогава ще му се върне и финансово изражение блага. Той ще получи блага. Дали ще са в парично изражение или в някакво друго изражение, той ще получи тези блага. Така работи просто системата. Защо ни се случва това? Защо все на нас? Ето един от интересните въпроси, които Ани зададе. Това е защото ние по един и друг начин много могат да са нещата, но един от начините е защото не сме на пътя си. Случват ни се непрекъснато неща и те се повтарят. Ако видите една повторяемост, това означава, че ние не правиме съответни правилни действия, за да може да балансираме, да платиме съдбата, да платиме те наречената натрупана карма. Ако сме преживяли неща в миналото, създали сме неудобства на други хора, потиснали сме ги, обидели сме ги, огорчили сме ги, нагрубили сме ги, включително по-тежки, това означава, че ние трябва това нещо да си го платиме, да разбереме как работи. Ето защо в този живот по един и друг начин могат да ни се случат неща и то да е защо само на мен? Защо само на мен? Защото ние не правиме нищо, за да може да го платиме това нещо. Тоест, един вид дават ни сметката, обаче ние не правиме нищо. Или повтаряме една и съща грешка всеки път. Скоро видях как по карти Таро ми попадна, дават тълкование и съвети на хората, в зависимост от картата, която се е паднала, човек да напусне тази си връзка, защото това не е добре за човека. Ами точно тук е
проблема, защото ако се доверяваш на друг човек, има много енергии, които могат да те провокират, ти да подходиш по различен начин, за да могат да ти вземат енергията. Ти обаче, ако останеш с този човек и си платиш кармата, платиш си съдбата, т.е. останеш изправен в трудността, ти всъщност така плащаш кармата, така плащаш съдбата, така всъщност разбираш какво е да играеш в трудност. Ако избягаш, след това ти се повтаря същата тази връзка, да кажем партньор, обаче с леко усложнение, малко по-сериозно. Така че най-добрият вариант е да не бягате, ако ме питате мен, да усетите ли принцип на емоция, на някаква интуиция, е тук, че ви стяга сърцето. Питайте си винаги сърцето, ето ви един от принципите, какъвто и въпрос да дойде, веднага към сърце. Преминете въпроса през филтъра на сърцето. Усетите ли тежест, усетите ли нещо, което е неприятно в тялото ви, това означава, че има някакви негативни въздействия, последствия, евентуално за вас. Същото това нещо може да го направите и с храните, които ядете. Питайте си сърцето. То е връзката. И към подсъзнанието. А в подсъзнанието се знае всичко. Там се знае всичко за това тяло. Какви са неговите силни, слаби страни. Към кои храни има алергия. Към кои храни, кои храни го увреждат. Това нещо с радиестезията, реално погледнато ние го откриваме. Защото влизаме в, на подсъзнателно ниво дълбоко. Е тези причини, за които си говорих. Как да изразим нашата воля за служене, за да получим напътствие в случай, че не знаем в каква посока да е служенето. Ти си сензитивна, аз го знам това нещо. Просто в медитативно състояние се свържи с същности, които ти помагат, със своите духовни водачи и попитай кое и къде в случая с какво, как да ти помогнат, как може да разбереш повече. Тоест не искай готовото решение, защото няма да го получиш. Но винаги може в такива ситуации да искате да ви помогнат да ви насочат. Ако получите такава информация, винаги ще помогнат. Както в случая и с енергии светлини, които чакат хората от планетата Земя просто да поискат помощ във всички райони на света, когато има конфликти. Хубаво е да се научим да искаме помощ. Т.е. да направим свидетели, тези, които са светлинни същества, на това какво се случва на планетата, да поискаме помощ. Защото най-големия проблем и принцип на човека, на съвременния човек е гордостта. Гордостта не му помага да иска помощ. Защото гордостта му казва, ние ще се справим. Гордостта е крайност. Ако не отговорят първия път, бъди настоятелна, втория път. Аз съм сигурен, че ще получиш отговор. Отговорите понякога се получават не звуково, не в картини. Човек като излезе навън, или приятел може да му се обади, или познат може да му даде списание, билборд, информация от медиите. Информацията е навсякъде. Просто трябва да бъдем бдителни и да я търсиме. Това нещо може да се случи даже и в менталното пространство. Просто си помислиш за дадено нещо. При мен се е случило много пъти. Къде в градски условия ще изпадна в медитативно състояние, да чакам някой да се свърже с мен? Не! Директно на физическо ниво. Даже искам да ви кажа, че най-често така ми се случват нещата. Аз знам, че това е послание и това е информация, която е важна за мен. И когато работиш и си в този поток, реално погледнато ти много лесно четеш знаците и спазваш инструкциите.
и нещата се случват по най-добрия начин. Сега ще направим едно медитативно упражнение. Което пак е свързано с нашето тяло. Ние винаги имаме работа с нашето тяло. Не е необходимо да работим извън нашето тяло. Тук е всичко, което може да направим, за да може да се балансираме, за да може да дигнем, така да се каже, нашето ниво. Затова затворете очи, тези от вас, които искат да направят това медитативно упражнение. Няма да бъде дълго. Затворете очи. Насочете вниманието навътре, в тялото, влезнете във вашата глава. Нека мисълта ви да е в центъра на главата, в епифизата. И се разходете по тялото, по гръбначния стълб надолу, по костната система, чак до пръстите на краката. Усетете къде има болка, умора, напрежение, където има блокажи. Фиксирайте тези участъци. И при вдишването дишайте енергия, релакс. При издишването изпратете тази енергия, релакс в тези участъци в тялото ви. Нека тялото ви усети тази енергия. Усетете как клетките започват да работят нормално. Те се отпускат, успокояват се. С това се успокоява и вашето тяло. Усещате се по-леки. Отново дишвате и издишвате. Освобождавате главата. Раменете, гърдите, корема, таза, освободете краката и ръцете. А сега бъдете в центъра на главата си и се опитайте да се гледате във вашите качества. Гледайте се в тези ваши качества, които криете умело от вас. Вижте тези качества, негативни като гняв, агресия, яд, страх, неувереност и всички качества, които другите хора отразяват към вас. Вземете най-яркото качество, което сте запомнили от вашия живот, което сте преживели. А сега, без да се обвинявате, го признайте като факт, че вие го притежавате. Направете тази диагноза. Аз съм това качество. А сега покажете това качество на всички ваши органи. Покажете го на очите, на ушите, на носът, на устните, брадата. Покажете го на белите дробове, черния дроб, на жлъчката, на панкреаса. Покажете го на стомаха, на хранопровода, бъбреците, пикочния мехур, тънките черва, дебелото черво, половите органи. Покажете на краката си какво притежавате, на ръцете си. А сега го доближете и го покажете на вашето сърце. Вижте как сърцето ви изпраща един лъч златиста светлина към това качество, обгръща го и го трансформира в ярко, светлинно, енергийно качество, което притежава вашата увереност. Вижте как трансформира това негативно качество в увереност.
Вижте как тази увереност променя цвета си. Вижте в светлина. Сега вижте как вашето сърце изпраща и светлина до всички органи във вашето тяло. Благодарете на сърцето си, благодарете на всички качества, които имате, на органите, които ви служат, на всички духовни водачи, на всички сили, които ви помагат, за да може да сте това, което сте. Сега може бавно да раздвижите пръстите на ръцете и на краката. И когато сте готови, да отворите очи. Ето това упражнение, приятели, може да си го правите с всяко едно качество, което не харесвате в вас. Сърцето има изключителна сила да трансформира всяко качество от негативно в позитивно. Ежедневна работа с такава медитативна практика и техника променя цялата ваша структура. Вие започвате да светите по различен начин. Даже и да не се е получило като изображение, при някои може да се е получило като усет. Насълзяването в такава една медитация също е възможно. Просто знайте, че това е процес на изчистване. Даже да се случи след това, като си го правите, по същия начин, това е процес на изчистване, запомнете. Сърцето има огромна сила, ние сме генератори на светлина и на любов и може да трансформираме всички негативни неща от нашето минало и от нашето бъдеще, защото смисъл е само тук и сега. Благодаря ви. Напишете тези от вас, които се получи, напишете усещане, това, което разбира се може да споделите. Аз ви благодаря, че на днешния ден, 3 март, нашия празник на всички българи, отделихте от свободното си време, за да трансформирате себе си, да станете по-светлини и да се докоснете и да сте по-близо до безусловната любов и до божествените енергии.